И здравейте всички! Весели празници, нищо да мина. Аз съм Dragon Shadow. Това е втори епизод на War Thunder. Ей! На първият разбрах, че не съм се чувал особено добре. И сега съм поусилил звука от тонконите и микрофона. Нещо той издава звук. Надявам се да се чувам по-добре. И тяга да започваме, какво ще кажете? Ще има сега зареждане. Не трябваше да почвам клипот сега. Трябваше да го почна малко по-късно. Очаквайте скоро поредица на една нова игра, която се казва Ark Survival Evolved. Скоро за Коледа нашите ще ми купят играта от Steam, надявам се, и ще започна нова поредица. Ей! Казах ли? Окей, стигнал съм малко напред и Spitfire-ът, за който говорех, вече го разсъчнах. Да, ето го. Клак, или... да, това е. Hurricane. Да, и разсъчнах и Hurricane. Ето това... тъкъм... по случай празниците. There it is! The mighty Hurricane! Look at it! You're going to see it only today on my channel. Чакай, кое това е? Так... Той е? Не ми казвай, че това са светлинки, защото тогава ще бъде интересно. Мития шала. Ага, да. Сега. Че малко всъщност. No, I mean this. Значи Ground Destroyed. Това ще бъде лесно. Естествено, ако ми се падне мап с Ground. Да, ето се показва Spitfire. Има 20 мм Кенъна. 10 старчат тук. Личи се. И... чак, 6 ли бяха? Нали? Не, 4 машингъна, за жалост. Не са с... англичаните се си да сложат още един. Fuck them! Да започваме. Да. Много съм щастлив в момента, защото очаквам доста играта и също така след този клип ще започна още една поредица, защото все пак това съм аз. Да, апдейтнали са сървъра на играта, в смисъл на War Thunder. Destroying Ground Force. Да, апдейтнали са сървъра и сега всичко зарежда доста по-бързо. Аз вече това имам, бе. Tracer, bitches. I'm going to destroy you! Go B25. No way. No way! Да, играта, на която ще снимам след тази, ще се казва Kerbal Space Program, но играта ще играе нея повече от War Thunder, защото аз вече едва не знам помня как да играе War Thunder, значи не? Да, което сега ще кажа, че малко съм по-злесен. Тя е виновна играта. Окей, PS109. Дай, О, критикал веднага! О, това беше желязо! Чувам патрони, отнене. Знай се!
836. Okay, this thing is not to mess up with. Го казах току-що. Дяволице, още нещо ме стреля. P36A, виждам там. Той е долу към него. Да. P36. Поне нищо. Добре, вече разбирам. Поне направихме един кил. Да, сега трябва да целя малко да... Сега трябва да се опитвам да унищожавам Grand Force, защото да мога да спечеля евента. В смисъл, да спечеля награда от евента, като не директно да спечеля евента, но няма начин да го спечеля и така. Да! Моя бизоня, бе! Spitfire is down. Czekaj, czy to ponad... Wcześniej się Fuck, to no! Moment! Fuck! Nie! Zawsze mu doda... Dobra, nie, się go rozbiję. My stamina is not going to fuck up that... Man. Друго, стамината ми няма да умре. Толкова. Окей, го дет ме уби преди малко. Не знам дали ще си вземем отмъщението. Отмъщението! Revenge! Как успях да го убия наша? Ми е много интересно. Фак, някой ме стреля. Или просто е било някакво... Чакай, какво? Чакай, той е бил зад мен това. Аз се чуда кой ме стреля. Да. В Америка скоро ще имам P51, с други ми е това печетка. Да видим дали ще ги крити с тия 4K на дете ми. Проблемът е, че зарежда супер бавно. Там имаш приземен самолет. Едни килсисте. I killed one friendly. I'm not really много маневрират! Много маневрират това! Не го харесвам. Връщам. Enemy kill assist. Разбира се. Винаги ще стане асист. Окей, ще се опитам да спусна това лак 3, това P25. Това е това, не справя го горе първо. Това P25 умря. Go P25, още в началото. Към земята ли? Да не задържам да спускам нещо. Да направи така. Фак! Фак някой зад мен. Хоук! Фак стрелма. Да. Чвъртам! Добре, имах Хоук зад мен, не знам как това му пак. Окей, да извадим Харикейна за полет. Едва ли ще направи нещо особено. Поне му шатдаунах, поне му забавих това. Се надявам, че някой ще има късметата. Сега много ме представям, че дали ще се чувам добре. Това е лак 3 да не се опитва да се призма в реката. Беше се запалил по едно време. Oh no, you're not going to escape, bitch. Как искам да го убия това. Толкова лесна мишена, но сега не избяга. Yes, I may need backup.
Много е трудно да управляваш този Hurricane. Oooo, какво беше това, бе? Да. Така се прави. Оле, къв беше това по мен? Добре, сега 2 кила, нали? 3 кила. Не! Хайде. Не ми казай, че е пак 51. Пи 47. Близо беше. Мача за мен е да бъде да свършим. Да, след като ми убият гладиатора, ще взема да отида пред Америка и да видим какво ще направя там. После това, какво стана на време, какво ще отида. Ооо, това беше епик! Не знам как го направихме, беше епично това. Има някой зад мен? Не, това било не. F4F. Двойка за двойка. Отивам ти си сега. Ох, това как искам да го цепна. Гледаш от това. Hit! Hit something. Чакай, не дейма преебава са. Значи чуй се за какво говоря. Говоря за това как интернета ми загива. It did not hit me. Yeah. It's behind me, right? We're going to die. Yay. Това коня как ме заби? Кой си ти, бе? Як си? Основно беше як това. Kill assist! Знак си, чувак! Ми 4 килс с тръгнатарка, нали? Нали? Фак, не мога да се вада. Много съм получил майна. Това е тази рескювер. Чакай, какви са? Да, на това на гладиатора пък са добавили колени лампички. Не че я ги разгледаме малко, да видим. Hurricane нещо, дали коледничко има. Да, топето му беха и тия тука. Това моя спитфайра. Не сте на пълното. Чакай! Ето тук е някакви. Да, и тук е тя. Окей, отиваме Америка, нали? Вижте колко малко остава горе същото това. След което са P47 и P63. След което е P38, след което е P51, след което е F82, след което е P800, P80. Нали? Да, сега имам един премиум. Его. Ще да е хубаво да можеш да го продаваш. Чест да е всъщност. I would like... Окей. Не мога го продава. Чао. Cool. Да, чувствам дали сега замена то с... тоя. Яре. Най-вероятно това двойка за двойка 3 е по-добър, но... Не това вижте какво яко изглежда.
Сега това е с... Не съм му такова скина, аз това лично съм го спечелил. Нали? Right. Ама това ще. Имам си юзър скин, който изглежда почти същия. Само че с някаква басяка тецка. Да, но пък лично аз предпочитам и така. Аз вече съм се инвайтнал един. Трябваше да ми дадат пари, но не го направиха. Тук пише 0 приятели, но са 0 приятели. Са, които са на линия, които да играят, де. Иначе аз съм си правил складрон. Да, за P400 аз използвам юзър скин. Той не мисля, че има друг камуфлаж освен това. Това не съм много сигурен, де. Ако има, не съм забелязал. Значи не. Let's do a burrito. Let's do a burrito. Let's do a belly. Let's do a burrito. Това навряд ще бъде по-парай. Мусета, съдам чиник. Ох, бил файтър. И аз като първия жот тук не отпреди. Но все пак това си има преимущество. Или ще вземеш първия кил, или ще бъдеш първия обид. Ето е тайфун. О, крит! Fuck you, bitch! Това той ли е? Той ли е? То няма никой зад мен, бе. Не, чакай, тама. F for you. Двойка за теб. И от две. Аха, you bitch! Yeah, going to kill me now. Oh, you missed. Як. Ох, майко, той е умагоня. Аю. Как ни ме разцепи това? Angel is dead, doesn't it? For you. Да, фак, аз директно се експлодирах тук. Ами да, то ти е супер опнати майна. Не знам защо е така. Да, то още е фен, защото съм бил също на жалост. О, добре, има значи може и да има. На това Белерон е по-лъв, това е хубаво също. Това също е хубаво. Окей, P63 или P25. Сега да видят конта на B25, защото много хубаво е подкрепен с, какво да кажа, оръжия. Това ще умре да се Fuck you! Bitch! Why did you die? Защо поделам да ти умря? Това при 51. Мръзна ми вече. Ти за мен, нали? Не ли то ще ма вземе, или то Хурикейн. Тече. Добре! Как? Обяснете ми как? Значи... Той е... Той отиде на никъде си! Как ж мога? Чакай, това Валя? Не, това е CU2.
да гледаме този бе в момента. Че толкова окей не е там. Аз тъкмо бях почнал да стреляме, разбира се, защото педераси едно. Трябваше да се намеси. Да се намеси. Ако бях оцелил това, ще го сваля директно. Защото в момента съм с 37 мм кино. Не стига си обръщал! Сега ще го муча една опашка. О, мале! За това ви говорих. Почнеш ли да стреляш някой с този самолет, той вече е рип. То сега IO2, ако успее да го цепне. Това е. Пак. Не го цепи с Кенън. IO2. Сега ще ме цепи някой отзад. Дестроид! Казах ли ви? Обикновено е много трудно да убиеш IO2. Но пак аз го направих. Like that belly roll, bitch! Окей. Изпразнете си рокетс! Как ни го оцелих, бе? P47. Да. Постоянно почвам на английски по едно време. Значи нямам никаква идея как го убия, това предполага, че се събих него. Но са да. Колко направихме? 2 само с... Това с... Майче беше. Даже вече аз не помня какво беше. Остарях вече. Значи, веднъж... Не веднъж. По едно време, когато той беше супер зле, бях тъп да играя War Thunder, пак стигах до някъде. Значи... Кажи го значи стрелям си на никъде си, изведнъж получих асист от нещо. Поне се разбихме. То с мъртъв. Окей, да пробваме P40. Всичко мога да му избирам тук. Окей, P40 е там. Може да видим Мустанга е там. То няма върху какво дръпно, нали? Това някакви е само. Чакай, аз съм с стелт, нали? Фак, мраза стелта. Изпълвам стелт. Get the bitch! Така! Kill with this bit. Не сериозно, кола щях да кажа, боже мой. То самолет почти за нищо не става. Не съм просто много с някак ще чувам. Така. Не, всъщност не, аз не използвам такова, да използвам експлозив рамо. Нещо такова беше. Не, наистина да експлозивно. Дробич бомбс! Да, то скролзо. Ей! Чупих нещо. Още блокива. Знаех се аз. Кое место съм, аз не знам. Statistics. На трето място с 4 кила. Who is this? Някак си. Диохнах. Мисля да приключа видеото тук. Надявам се да ви е харесало. Аз съм Dragon Shadow. Естествено, ако не забравяйте, оставете един лайк. Хайде да ударим 10-те. И ако не сте сабскрайбнали, направете го. Аз бях Dragon Shadow и чао!